труден матч, но победа. Шампион ли е Лудогорец вече? Има още доста матчове, пък и не знаем какво става с точките, така че ние сме длъжни да побеждаваме всеки един матч. Не мога да кажа, че беше толкова труден, колкото ние си го направихме труден матча. Започнахме доста лошо матча, особено така през първото полувреме. Доста припряно, не се движихме особено много, но за наша радост успяхме да изравним в края на полувремето. През второто полувреме така мисля, че дигнахме малко оборотите и нещата се доха на място. Резултата в Пловдив така не е напълно. Звездите малко да се отпуснат, особено през първото полувреме, тъй като Пирин можеше спокойно и 2 на 0 да поведе. Не мога да кажа, тъй като нещата ни не обръщаме внимание на Лески. Да, знаехме, но аз не мога да разбера защо постоянно следиме Лески, а не следиме и Берое, защото няма погледнато и те са с едни и същи точки. Така че не смятам, че това ни е повлияло. Може би така времето беше доста топло. Смяната от хладно време в Разград тук на топло, може би това така малко ни отпусна. Като че ли съдията не показа заслужен червен картон на Керчев? Видя ли ти тази ситуация? Да, точно е решително. Керчев не е проблем в защита. Моци е бърз зад него, така че не смятам, че има червен картон. Имаше излизане към тебе. Ама няма значение, не е последен. Защити правилника. Ама няма значение, не е последен. Моци покрива ситуацията и Тасев можеше да вкара гол, ако не се беше спрял. Той мисли, че има засада, само че Моци я покриваш. Следователно не е последен, което не би трябвало да е четвен картон. Защитете правилниците.